Бог Господ и Авицина, благословен гради во име Господне. Бог Господ и Авицина, благословен гради во име Господне. Бог Господ и Авицина, благословен гради во име Господне. Бог Господ и Авицина, благословен гради во име Господне. Пастирския глас на Твоето благословие, над вими канали торите, защото като изследваше да обмините на духа, прибавите се и красотата на Словото. Затова, Отче Григорие, моли Христа Бога да спаси душите ли. Пастирския глас на Твоето благословие, на вика на риторите, защото като изследваше добините на духа, прибави ти се и красотата на Словото. Затова, Отче Григорие, моли Христа Бога да спаси душите ли. Когато Гавриил ти казваше: Дево, радвай се, с гласа се въплъти владиката на всичко. Небесът и Ковчег, както каза праведния Давид, ти се оказа по-широка от небесата, понесла твоя създател. Слава на Вселения се в тебе, слава на Япиния се чрез тебе, слава на освободилия ни чрез Твоето раждане. Като нас преми божественост сияние, усъвършенства духовния живот, надминавай едно именно то свещенство, защото като изясни превъзходно докмите, утвърди вярата в православие, преподобни Отче моли Христа Бога да ни дари голяма милост. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, старостъпна църквата и неприкосновено богатство на благочестието, богослове Григорие, като озари с безпристрастие твоя живот, изясни догматите за Света Троица, преподобри Отче моли Христа Бога да ни дари голяма милост. И сега и винаги и во веки веков, амин. Била си божествена скиния, Словото, един.
единствена всечиста Дево Майко, превъзхождаща с чистота ангелите, като станах земна пръст повече от всички, осквернен с плътски прегрешения и смиме с божествени води. Чрез твоите молитви чиста, която даваш голяма милост. Хляби Господа, алилуйя! Хвалите имя Господне, хвалите ради Господа, алилуйя! Стоящи во храме Господни, по Твоје дому Бога нашего, алилуйя! Господи, имя Твоје и памят Твоја в род и род, алилуйя! Доме Израиле, благословите Господа, доме Арон, благословите Господа, доме Левит, благословите Господа, алилуйя! Боняшки Исля Господа, благословите Господа, благословен Господ от Сиона, живи по Иерусалиме, алилуйя! Исповедайте се Господе, яко благ, алилуйя! Яко век милостего, алилуйя! Исповедайте се Богу небесному, алилуйя! Яко век милостего, алилуйя! Исповедайте се Господе ми, Господе, алилуйя! Яко век милостего, алилуйя! Величаем Те, Святитель Отче Григорие, и слави Твоята свята памет, защото Ти се молиш на Христа нашия Бог за нас. Величаем Те, Святитель Отче Григорие, и слави Твоята свята памет, защото Ти се молиш на Христа нашия Бог за нас. Величаем Те, Святитель Отче Григорие, и слави Твоята свята памет, защото Ти се молиш на Христа нашия Бог за нас. Чуйте това, всички народи, внимавайте всички, които живеете по вселената, алилуйя! Устата ми ще
говорят мъдрости, жбренията на сърцето ми знание. Аллилуйя! Дойдете, деца, послушайте ме, на страх Господен ще ви науча. Аллилуйя! Ще възвестявам Твоето име, Господи, на братята си, сред събранието ще те хваля, защото аз пазих Господните пътища и не бях нечестив пред моя Бог. Аллилуйя! Устата на праведника изказват премъдрост, езикът му изговаря правда. Аллилуйя! Твоите свещеници ще се облекат в правда, Твоите светище се зарадва. Блажени са, които живеят в дома ти, те непрестанно ще те хвалят. Аллилуйя! Слава Отцу и Сину и Святому Духу! Аллилуйя! Ние и присно и во век веков. Амин! Аллилуйя! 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 Слава на Тебе, Боже! Аллилуйя! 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 Слава на Тебе, Боже! Аллилуйя! Аллилуйя! Слава на Тебе, Боже! Застравете се от Господа, защото като трева от огън ще бъдете изсушени. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, чрез Светия Дух всяка душа се оживява. Чистота се възмислява, а чрез единството на Света Троица таинствено се просветлява и сега и винаги и во веки веков. Амин. От Святия Дух тека благодат ни струи, напояващи всяка твар за съживяване. Прокивен глас четвърти, устата ми ще изговорят мъдрост и размишленията на сърцето ми знание. Чуй това, всички народи, разберете това, всички, които живеете по вселената. Устата ми ще изговорят мъдрост и размишленията на сърцето ми знание. Устата ми ще изговорят мъдрост и размишленията сърцето ми знание. Цвята на кой дихание пари Господа, всяко е дихание.
си милост. И по многото си щедрости изпълни беззаконите ми. Много пъти ме обиди от моето беззаконие и очистим от моя грях, защото беззаконията си съзнавам. И моят грях винаги пред мене. Пред тебе, Ничка, се решиха ложа пред твои думи, извърших те, че ти си прав в твоята присъда и чиста в твоя съд. Ето беззаконие съм зачената и в грях на роди майка ми. Ето ти обих истината в сърцето и вътре в мен и я ти мърдо стаска. Поръси ме си сол и ще бъда чист. Уми ми, ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще зарадват костите от тебе съглушение. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и прави дух обнови вътре в мене. Не ме отвърни от лицето си, Светия Твой дух, не отнимай от мен. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме отвърли. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към съжаление не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата. Възношение и всесъжение, тогава на Твоя олтар ще възложа тълци. Yeah.
ти изложи догмите, които повече от мед послаждат душите на вярващите. Чудни Григорие, за да служат на Света Троица в единственото Божество. Затова се оставя иконата слика на Спасителя да се целува във връзка с неговата човешка природа, Григорие Богословие. Моли Христа Бога да дари прошкане греховете на тие, които празнуват днес с любов Твоята свята памет. В 25-я ден на месец януари празнуваме светлата памет на Свети Григорий Богослов. По неговите молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Някога на цука земя, родена от бездната изгрязва се, защото от двете страни като стена застана вода за хората, които вървяха пеш през морето и богоугодно възпяваха да пеме на Господа, защото се прослави славно. Благославяме, покланяме се на Господа, като пем и го величаем през всички векове. И онощите правещи благочестието, намиращи се в непоносим огън в пеща, но не вредили от пламъка пека божествена песен. Всички дела Господни благославяйте Господа. Душата ми величае Господа и духът ми се зарадва Бога Спасителя мой. Почтина херовините и нездравнено поставна от серафимите, непленно родила Бог Слово, истинска Богородица те величае. Заведо той милостно погледна от мизеността на равнината си, защото ето от сега ще наблажават всички родове. Честнейшою херовим и славнейшою без намерие серафи, без изтления Бога Слова Рождшою, сущою Богородицо, я величаве. Ветхия запети в писания дани е верните, виждаме пред образ всичко мъжко дете, което отваря отрова, е посветено на Бога. Затова величаем първородното Слово, Сина безначалния Отец, първородно на майка, не познала мъж. И неговата сила отсече до край езиците на неверните,
защото изгори като траните ните безбожни заплоди и ни научи да се покланяме достойно като на Бог, на Светата Троица, Слава Отца и Сина и Светия Дух, като изясни едино същно единия Бог се мъдри, Господи, ни научи да се покланяме на три постасната единица и несъвършената Троица в едно Божество, като си каза, Отец е светлина и Синът е светлина, Светия Дух също е светлина, една светлина, неразделна и несплята, о Боже ми, Григорие, и сега и винаги, и во веки веков, амин. Богословен архиерей Григорие, църковен ораторе, като стоим се мъдри с Богом Майката Дева Мария и с Василий Бери. Престъпната Троица изпрости сега мир за света, покой за църквата, победи и спасение за нас, които те възхваляваме. Всичко, що ди получи ни чудесно за неизказана
защита ти пази църквата, която си събрал, защото твоя глас се носи до краищата на цялата вселена. Да очарвай кини, да славим едино същната троица. Богоречиви, като обработи земята със слово и посява браздите на сърцата ни. Божествено семе обогати цялата пълнота на църквата с височайше богословие. След това трябва любов към божествената философия изгори с огъня на Светия Дух еретическите плевери. Отче на овците и пастирю на пастирите, слово на вярващите, светинайк на свещениците, слава на вселената, все блаженни Григорие. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Мирата на Духа обелите на ересите и аслада на право славни. Thank you.
Боку и да се бриме человеце благоволение. Кланим тя, благословим тя, кланяем ти ся, славословим тя, благодарим тя, великия ради слави Твоя. Господи, Царю небесни, Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сине Единородни, Иисусе Христе, Святи Боже, Господи Боже, Агънче Божи, Сине Отеч, земля и грех мира, помилуй нас, земля и грехи мира, прими молитву нашу, земля родец Троица, и помилуй нас, яко ти си един свят, ти си един Господ. И Иисус Христос во славу у Бога Отца ми нас як ден. Благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки век века. Спомогови, Господи, десе ми без греха сохрани Ти зна. Благословене си, Господи, Боже, Отец наши, и хвално и прославлено имя Твое по веки века ми. Моли, Господи, милост Твоя на нас, яко же попомако на тя. Благословене си, Господи, научи мя оправдание Твое. Благословене си, Господи, научи мя оправдание Твое. Благословене си, Господи, научи мя оправдание Твое. Господи, прибежище биле си нам проти рота зле. Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согрешив Тебе. Господи, к Тебе прибего, научи мя творити волю Твою, яко Ти си Бог мой, яко у Тебе источник живот нам свете Троје пустимо све. Любави милост Твою, бедошних Тя, свети послуше, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Аминь.
това, отче Григорие, моли Христа Бога.